Здравейте на всички, на присъстващите в залата и на всички, които са в Zoom. Много се радвам да ви приветствам за пореден път на поредната от нашите лекции. Днес ще си говорим за една доста интересна тема, за античния текстил по българските земи от археологически данни. И наш гост днес е главен асистент доктор Илиана Борисова Кацарова от Исторически факултет на Софийски университет. Така че ще й дам думата да ни забавлява с тази изключителна тема. Здравейте на всички. Темата за текстила, за археологическия текстил от древността в нашите земи е в своя начален етап, особено този от римската епоха. Докато за праистория, предримска епоха, особено за средновековието, данните и анализите са доста повече. Текстилът от римската епоха все още не е анализиран в своята цялост. Една от причините за това вероятно е схващането, че органичните материи по-трудно, по-рядко се запазват в археологическият запис. Въпреки това няколко са обстоятелствата, ситуациите, при които текстилът оцелява. Преди да представя някои примери от българските земи, се налага да поставя нещата в по-широкия контекст, както на текстилните занаяти като цяло, така и на Римската империя. Но разбира се, имаме препратки и към по-ранни епохи, какъвто е следващият ми пример. Единият от случаите, при които текстилът се запазва в доста добро състояние, е безкислородната среда в блата, каквито има в Северна Европа, и всъщност голяма част от оцелели археологически текстил произхожда именно от такива ситуации. Ниската температура под 0 градуса запазва всякакви органични материали почти непроменени, какъвто е случаят и с леденият човек Йоци. В солните мини в Австрия, в Халштад, солта е запазила текстила в забележително добро състояние, включително останките от багрила в тъканите. А сухият климат в Египет отново е допринесъл за запазването на текстилни изделия, на практика в тяхната цялост. Друга ситуация, в която се запазват текстилни останки, всъщност от нашите земи, голяма част от примерите са именно такива. Това са карбонизираните останки, които остават след като текстила премине през огъня, основно при погребалния обред на кремацията, или в случаите, в които изделията са били в досег с метал, основно железни и бронзови предмети, тогава получаваме минерализирани останки. Като археологически свидетелства, върху които да основем изследванията си, разполагаме основно с две категории извори археологически. Това е от една страна археологическият текстил, но също така инструментариумът, свързан с производството на тъкани. А самите археологически останки, текстилни останки могат да попаднат в няколко групи. Запазени дрехи и други текстилни обекти или фрагменти от тях. Фрагменти от предмети са запазени нишки, отпечатъци в глина и хоросан, свързващи предмети, като пръвчица на огърлица или нещо друго. И всъщност съвременните изследователски методи от полето на различни науки дават възможност за извличане на голямо количество информация, която в миналото не е била достъпна. Независимо от състоянието на текстила, неговото разкриване зависи в голяма степен от археологическата методика и консервационните процедури, на които тези останки ще бъдат подложени. Микроразкопки, при които цели блокове с почва, съдържаща археологически останки, се отнася в лаборатория, където се проучва от реставратори, археолози, които използват специализиран инструментариум. Един много успешен метод за откриване и съхраняване на такива текстилни останки. И микроскопи с различно увеличение е сред задължителния инструментариум при тези
изследвания. Особено от голяма важност е използването на сканиращ електронен микроскоп, който показва характеристики на нишките, позволяващи тяхната идентификация. Тоест, дали са растителни или животински, от какво точно животно, от какво растение и така нататък. Освен това, различни други интердисциплинарни методи, като рентгенова спектроскопия, компютърен томограф, изотопен анализ, микрохимични анализи и прочие също допринасят за извличане на нов тип информация от археологическите обекти. Производството на изделия от текстил преминава през различни стъпки или това, което понякога наричаме операционна верига на текстила. И изработването на тъкани в римската епоха се е развило в високо организирано и в много случаи широко мащабно занаятчийско производство. И могат да се реконструират различни модели от домашно производство до такова насочено към големи клиенти, каквато е, например, армията. За да се стигне до готовото изделие, трябва да бъдат извършени поредица други стъпки, които се осъществяват на различно място, често в различно годишно време и обикновено от различни хора. Тук виждате една такава реконструкция на тази операционна верига, която започва с набавянето на суровини, с тяхната първична подготовка, която включва няколко стъпки, създаването на нишки, които след това ще бъдат трансформирани в тъкан, от която ще се осъществи крайното изделие. Оттам нататък то подлежи на дистрибуция, употреба, която включва и поддръжка, и вторична употреба или рециклиране. И с методите на археологията можем да проследим тези стъпки, както и крайните продукти. Освен археологическите находки, информация откривана в литературните и епиграфски свидетелства, в изобразителни паметници от различен характер, някои, които ще покажа, и както споменах, инструментариумът, който се използва в различните етапи от обработката на влакната. Самите суровини могат да бъдат разделени в две големи групи според техния произход – растителни, животински или минерални. Растителните и животинските по-нататък могат да бъдат подразделени в зависимост от това, коя част на животното или растението се използва. Няма съмнение, че текстилното производство през римската епоха е тясно свързано с земеделието и животновътството, и от това много често се обославя изборът и предпочитанията към определени суровини в различни региони. И доколкото земеделието се извършва извън селищните структури, които най-често са обект на археологически проучвания, всъщност археологическите свидетелства за тези първи стъпки в производство в операционната верига на текстила всъщност са доста оскъдни, тъй като много дейности, например свързани с накисване, отчупване, разделяне на ленени или конопени влакна, на практика не оставят физически следи в археологическият запис. И тук на помощ идват археоботанически изследвания на палеосредата, археозоологически и прочие, допълнени, разбира се, с писмени и изобразителни свидетелства. От добиването на вълна от овце, примерно, или кози, може да остане като следа ножица или някой друг инструмент, но като цяло те не са ново. Най-често използваните в античността влакнодайни растения, това са лен, коноп, памук и коило. Всъщност пропуснах да спомена някои от античните автори и писмени свидетелства, на които се позоваваме и които са така голяма помощ при изследването на текстилните занаяти и не само по принцип с античните технологии.
На първо място това е Плиний Стари. Информация за тези първи стъпки за отглеждането на растения и на животни откриваме у Катон, Варон, Колумела. А по-нататък вече и от късната античност разполагаме с едикта за пределните цени на император Диоклетиан, в който намираме максималните стойности, на които определени стоки би трябвало да се предлагат. По отношение на ленът, Плиний Стари дава една поредица от дейности, която на практика се запазва до много късно време и в България е засвидетелствана на практика до периода на Възраждането и по-късно. Той казва, сред нас озряването на лена се разпознава по два белега, подуване, увеличаване на семената или появата на жълтеникав цвят. След това се издърсва от корените и се връзва на малки връзки с нопчета, които могат да се поберат в ръка и се окачва да съхне на слънце и така нататък, след което се бие с бухалки. Освен това, дрехи, изработени от лен, са били високо ценени, особено от философите и учителите, тъй като поради факта, че не са оскубани от живо същество, се смята, че притежават определена ритуална чистота. Античните автори дават сведения и за отглеждане на памук, като го свързват с Индия и Египет, вярвайки, че там се добива от памукови дървета, находки от Египет, за които е проследен пътят на произход, потвърждават, че това е Индия. И всъщност в балканските провинции на Римската империя няма сведения памук да е бил произвеждан през тази епоха, а дори и през средновековието. Всъщност широкото разпространение на памука се свързва с късното средновековие вече в рамките на Османската империя. От влакната с животински произход най-популярно, разбира се, вълната от овцата. Като методът за добиването обикновено е стригане, но римляните са практикували и скубане, особено във времето на линеене, късна пролет, ранно лято. Както казах, то се извършвало с ножици, които имат доста консервативна форма и се запазват до много късно време. В античните извори откриваме едно много интересно свидетелство, което не знае дали в други епохи също е потвърдено, за особената грижа, която са полагали за овцете, използвани специално за тяхното руно, като тези овце са били покривани с специални покривала, които да предпазват руното от замърсяване, от прокъсване по време на паша. И за тях и в оборите са се полагали специални грижи. Трябвало е да се поддържа изрядна чистота, за да не се замърсяват руното и така нататък. С животински произход са и копринените нишки, които се извличат от бубите на черничевата копринена пеперуда. И висококачествената коприна е стигала в Римската империя по пътя на една търговия на много голямо разстояние от Китай през Индия и Египет. И едва във времето на император Юстиниан бубите всъщност са пренесени в Европа и по този начин започва и местното производство на коприна. Други влакна с животински произход са тези от кози, от камила, от заек. Гъши, пухи, перушина от различни птици са използвани като пълнежи и подплънки. За козината от кози се смята, че има второстепенно икономическо значение, но особено популярна в планински райони, където се отглеждат повече кози, но за направа на по-груби изделия, като торби, чували, въжета и други подобни. Сведенията за морска трева, всъщност това е едно влакно, което се извлича от нишката на едно мекотело.
И покрай нея съществуват доста дискусии и някои автори така изказват съмнение дали изобщо е била използвана преди късната античност. Разполагаме и с едно изключително интересно свидетелство за употребата на азбест. Това е единственото минерално влакно, за което знаем. Този минерал има нишковидни влакна, които вероятно са довели до вярата, че това е растение. И Плиний Стари казва, сега е изнамерена тъкан, която не се поглъща от огъня. Наричат я жива тъкан и аз съм виждал трапезни салфетки, светещи на огнищата на банкетите, по-блестящи след като мръсотията е изгорена в огъня, повече, отколкото би било възможно с използване на вода. Погребални туники за царе отделят пепелта на тялото от останалата пепел. То расте в пустините и обгорените земи на Индия, където не пада дъжд, между смъртоносните змии е свикнало да живее с изгаряща топлина. Рядко се открива и е трудно да се тъче заради малката си дължина и цветът му обикновено е червен, въпреки че свети в бяло в огъня. Когато се открие, цената му е като на много фини перли. Нарича се азбестион от гърците, според доказателствата на собствения му характер. Анаксилаус казва, че дърво убито в такава тъкан може да бъде отсечено без някой да чуе, тъй като ударите са заглушени. Така първото място в целия свят отива при тази тъкан. Всъщност азбест се използва и до сега в дрехите на пожарникарите, тъй като основното му качество, че е неизгарящ, както подсказва и наименованието. Други суровини, които са от особена важност в текстилното производство, това са багрилата. Те могат, разбира се, те са с естествен происход и могат да бъдат от растителен и животински такъв и от инсекти. Най-разпространени багрила в античността са сърпица, която отцветява в синьо и се използва още от праисторически времена. Азиатско индиго, което намира пътя си към европейските земи през римската епоха. Корени от брош отцветяват в червено и оранжево. И се използват за отцветяване както на тъкани, вълна, кожа, но и за медицински нужди. Освен ярките цветове, които се получават с тези багрила, се използват и други широко разпространени растения, дъб, смрадлика, бор, шикалки, орехи, плодове от черен бъз, боровинки, куприва и други, с които се смята, че масово са багрени дрехите за масова употреба. От животински происход са някои от багрилата, извличани от инсекти, какъвто е кермесът. Плиний Стари погрешно смята, че това е растение, тъй като тези инсекти живеят върху някои дървесни видове, образувайки такива като шикалки. Ето, от този вид. И затова е възприел по този начин. Но според него това багрило било запазено за плащовете на римските генерали. Докато лак е инсект, който идва също от Индия през римската епоха. И без съмнение най-високо цененото багрило в античността е пурпур, който се извлича от няколко вида мекотели и в зависимост от процентното присъствие на отцветяващият агент, крайният нюанс може да варира в спектъра на червеното или на синято или на лилавото. Според Плиний Стари най-висока цена е имал цветът, приличащ на замръзнала кръв. Черен на пръв поглед, но блестящ, когато се изправи срещу светлината.
Производството на пурпур обикновено се асоциира с финикийските селища в Леванта, по-специално Тир и Сидон, въпреки че много ранни находки от бронзовата епоха има открити на остров Крит. Популярността на това багрило и високата му цена е причината за интереса на авторите към добива и приложението му. Самият Плиний Стари посвещава две глави на природата на източниците на пурпура и многократно споменавано в целия му труд. Цената и интересът вероятно са причина да съществуват и различни имитации на това багрило, разбира се, с по-ниско качество, но и с много по-ниска цена, което го е направило по-достъпно, макар римските императори в различни исторически епохи да са се опитвали, включително с закони, да ограничат употребата на това багрило единствено до най-високите социални слоеве. Това вероятно не винаги се е получавало, както им се е искало. Освен багрилата, за да се получи ярък и траен цвят, са били използвани различни изравняващи агенти и стабилизатори. Докато самите суровини, влакна, в някаква степен и багрилата са набавени по-скоро на местно ниво, някои от тези агенти и стабилизатори е можело да бъдат търгувани на по-големи разстояния. Следващата стъпка, след като суровините вече са подготвени, е първичната обработка, която се осъществява най-често на мястото, на което лъкнодайните растения и животни са били отглеждани, и най-вероятно хората, които се занимават и с тази първична обработка, са същите, които са ги и отгледали. Повечето суровини преминават през няколко етапа на първична обработка: изпиране, разчепкване, разресване, за да се отстранят включения, замърсявания, които не са влакно. И в някои случаи, особено вълнените нишки, преминават през етапа на разресване, което в римската епоха се, въобще в греко-римския свят, се обособява в занаят от ниско ниво. Човекът, който извършва това разресване, се нарича пектинариус, и то се осъществява с такъв инструмент с метални зъбци, които обаче много трудно се запазват и разпознават в археологическия запис, тъй като е трудно да се прецени с какво точно са свързани. Багрането от своя страна обаче изисква вече сложни инсталации и специализирани познания. Тук показвам някои от структурите в Помпей, които са идентифицирани като бояджийници, макар някои от тях да се свързват и с производството на филт, за което ще стане дума след малко. Смята се, че вълната най-често е била багрена като руно, за да се осигури максимално поемане на багрилото, макар че може да се осъществи това действие и върху вече изпредена нишка. Осветяване на готови изделия смята, че по-скоро е било рядкост, и ако изобщо се е практикувало, то е било част от поддръжката при възстановяване на вече избледнели цветове. Та така големи вани, ули и канали са такива инсталации, които могат да ни насочат към такъв вид дейност. От българските земи не ми е известно да има сигурно идентифицирани такива структури, макар да е възможно в Хераклея Синтика да е имало такива. Следващата стъпка е създаването на нишка или придането. Нишките представляват дълги организирани влакна, усукани основно чрез два метода – ръчно или с помощта на вретено. Като ръчното усупване се смята, че се е практикувало по-скоро с растителни влакна, каквито са ленените. При анализите на археологическия текстил авторите обръщат внимание на посоката
на усукването, която се описва като такава по посока на часовниковата стрелка и обратно на часовниковата стрелка, което на първо време показва дали е преден с лявата или с дясната ръка, макар някои автори да търсят в това различие културни характеристики и смятат, че зетиспридането е по-характерно за Западна и Северо-Западна Европа и Средиземноморието, докато есиспридането е предпочитано в Египет и източните провинции. Въпреки това съществува и комбинации, особено при пресукване, т.е. при допълнително изпридане на две нишки за получаване на по-здрава, по-дебела тъкан. Ъгълът на усъкването пък може да бъде индикация за това колко стегнато е била изпредена нишката. Преденето обикновено се асоциира с женската работа и вероятно това е една от причините рядко да намира място в литературните свидетелства. От друга страна обаче тази дейност би трябвало да имала много особено значение за древните, което е отразено в представата за мойрите или парките, които определят хода на човешкия живот под формата на изпредена нишка. Лахезис, която избира или заприда съдбата при раждането на човека, клото, която изприда нишката и атропос, която я прекъсва. Така че преденето и тъкането изглежда се възприемат като важна част от битието на жените и уменията им в тези сфери определят някаква степен и престижа на жената в семейството и общността. Макар и не многобройни изобразителни свидетелства, свързани с предене, не липсват. Известни са надгробни релефи, върху които наред са станове от различни типове, които ще видим след малко, са изобразени и други предмети, свързани с текстилните занаяти и подчертано свързани с светът на жените. Инструментариумът, за разлика от останалите свидетелства, е масово откриван по време на археологически копки и се състои основно от вретена, прешени за вретено, куки за вретено, хурки и кошници за вълна и прежда, както и още един-два аксесуара, доста дискусионни, но аз ще ви представя. Тук римските вретена обикновено са изработвани от дърво, което обяснява защо сравнително рядко намираме такива. Изработвани са и от кост, както и от някои по-скъпи материали. Някои дори са сложно съставни, засвидетелствани в няколко гробни комплекса. Нишката се захваща в единия край, понякога с проста примка, понякога с помощта на кукичка или на специално подготвена кука. От едиктът на Диоклециан за пределните цени научаваме, че прешленът и вретеното се продават в комплект. Ето тук виждате няколко дървени вретена, открити в Сердика. Отварям една скоба, за да кажа, че в Сердика разполагаме с един седимент, в който се откриват основно останките от 1 и 2 век, който има специфичен вид, химичен състав, влажност, които позволяват запазването на органични материи от дърво, от кожа и от текстил. Така че това са някои от вратената, които сме намерили тук в Сердика. Прешлените за вретено осигуряват тежест и по-продължителен въртящ момент при въртенето на вретеното и изпридането на нишката. Те са повсеместно разпространени. Откриваме ги на практика на всеки археологически обект, в селищен, гробен, религиозен контекст. При това още от праисторията насетне. Изработвани са най-често от глина, но се срещат и такива от кост, дърво, камък, стъкло, метал. Формата им също е разнообразна, конична, биконична, цилиндрична, дисковидна, в някои случаи с украса. И много често са изработвани, вероятно в домашна среда, от модифицирани стени от керамични съдове.
Ето тук имаме такива примери. Ето така изглеждат куките за вретено, които се използват в някои случаи, заедно с вретена от най-прост плосък метален лист, който е модифициран по този начин. В някои случаи са запазени дупчиците, в които допълнително е прикрепено към дървеното вретено. Хурките, които са използвани, са от два вида, дълги, обикновено изработвани от дърво, поради която причина и почти неоткриваеми в археологическият запис, и къси, така наречените напресни хурки, които се изработват също от дърво, от кост, метал, стъкло, в някои случаи много изящно декорирани, какъвто случай имаме в Сердика. Ето това изделие, което първоначално беше наричано статуетка, но всъщност то вероятно представлява част от такава хурка, както показват други подобни откривани на различни места в империята. Интересно в случая е, че голяма част от тези миниатюри всъщност репродуцират известни статуарни типове. И тук виждаме един доста рядко срещан, но не съвсем непознат в изкуството тип, на Венера, увиваща около гърдите си Строфион, което представлява дълга лента, която изпълнява функцията на съвременните сутиени. И още по-интересно е, че върху долната част на статуетката са открити следи от златен варак, което подсказва, че възможно тя да е била загърната и в тънък златен лист. Можете да видите тази статуетка в експозицията на Музея за история на София. Та и на един надгробен релеф ясно се разпознава хурката и вретеното с прешлена, както и различни шишенца, огледало и други, свързани с женския свят. Кошниците за вълна също се откриват изключително рядко, доколкото са от дървесина от България, от днешните български земи. Са известни две такива от могилата при Чаталка до Стара Загора и село Бояново, Ямболско. След като е изпредена нишката, вече може да се пристъпи към създаването на тъкан. В античността са използвани няколко техники, които предполагат рекомбинация на нишките, като в едната техника всъщност това не е необходимо, това е техниката на плъстенето. Една от най-древните техники, това е спранг техниката, която прилича на техниката, в която се прави макраме, но авторите казват единодушни, че тя може да послужи за създаване на еластични тъкани. Други техники са свързани с оплитане, макар плетенето с две куки да не е било познато в римската епоха, с помощта на така доста масивни игли. Това е било възможно. По този начин се смята, че ето такива чорапи са били оплетени. Това е от Египет пример. И споменатото плъстене, при което нишките не се комбинират, но тъканта се получава чрез уплътняване или изтепване, като получената тъкан може да бъде и много мека, но може да се обработи така, че да бъде плътна или пластична, както и непромокаема, което пък я прави подходяща за различни шапки, обувки, пътни на метала, подплънки за отбранително въоръжение, домашен текстил, контейнери и така нататък. И това е стенопис от Помпей, който показва точно такава работилница за филт. По отношение на изтъкаването са познати няколко техники и съответно устройствата, с които те са осъществявани. Едната от тях е така наречена техника на тъкане на кори, която се запазва практика до
в цялата прединдустриална епоха. Самите кори представляват четириъгълни най-често плочки или пластинки, сработени от дърво, кост, твърдена кожа, през които се нанизва това, което наричаме основа, което представлява неподвижната система при изтъкаването на тъкан. И с завъртане в различни посоки се получават най-различни десени и, разбира се, с използването на разноцветни нишки, както за основата, така и за вътъка, подходящи за колани, ширити, крайни, начални бордюри при тъкането на вертикален стан. Всъщност, станът, познат в античността, е от типа вертикален, а римляните въвеждат широко един по-усъвършенстван вариант на стана с тежести, който съществува още от новокаменната епоха. При станът с тежести, виждате, основата се опъва с помощта на тежести, които също попадат сред най-широко разпространените археологически находки, особено при този метод на такане, че такачът стои прав и набива вътъка нагоре. При другият вид стан, за който всички са единодушни, че произхожда от Египет, така нареченият стан с две кросна, вътъкът се набива надолу, така че е седнал, той може да има по-големи размери и да работи и повече от един такач. Тоест той е подходящ за широкомащабни производства, докато изглежда станат с тежести, продължава да функционира много дълго време, включително в домашна среда. Самият Херодот, когато е изказвал удивлението си от египтяните, казал, че египтяните правят всичко наобратно. Жените ходят да продават на пазара, а пък мъжете стоят у дома и тъкат. И докато целият свят набива вътъкът нагоре, те го набиват надолу. Което е всъщност не това доказателство за това колко рано този стан е използван в Египет, откъдето всъщност се разпространява. Съществува също така мнение, че римляните са използвали вид хоризонтален стан, който дава възможност за получаване, за създаване на повече зевове, което пък позволява създаването на декоративни тъкани, подобно и на тези с тъкането на кури. Тук представям няколко изображения на стан с тежести, придружено от вратена, гребен, други аксесуари, за които след малко ще кажа. А тук имаме изобразен станът с две кросна. Ето така изглеждат част от откриваните тежести. През римската епоха те са доста стандартизирани. Основно вариант на пирамида или на конус. И като едно изключение в Сердика открихме и две такива кръгли тежести. Интересна е ето тази тежест в средата, която беше открита с една пръчица, промушена през дупката, която е индикация, че нишките, които те са опъвали, са връзвани по този начин, а не директно през дупката, поне в някои от случаите. Други аксесуари, свързани с процеса на изтъкаването, са и предмети с форма на пластинка или пръчица, която на български език си няма точно наименование. Изследователите ги свързват основно с вертикалните станове и с набиването на вътъка, макар да не е точно набиване това, което се прави с тях, по-скоро те подреждат нишките и улесняват прокарването на
вътъка, както казах, имат форма на пластинки, на заострени в двата края пръчици, друг вид пластинка и един предмет, който открихме тук в Сердика, изработен от рок, който благодарение на изображения от този вид, който виждате тук на този надгробен релеф, смятам, че е възможно да изпълнявал такава функция. Терминът на английски е pin beater. Буквално може би може да се преведе като такачен набивач, но не е съвсем точно. Всъщност такива инструменти се използват и до днес в занаятите, които използват вертикални станове, а именно килимарството и мотавчийството. Самите такачни техники могат да бъдат също много разнообразни. От най-простата лито тъкан, при която вътъкът преминава последователно и перпендикулярно над и под всяка следваща нишка от основата, с различно усложняване, за да се стигне до изключително декоративни техники. Тук показвам примери, тези специално, които сме открили в Сердика. Ще ви ги покажа отново по-нататък. Интересен е въпросът с изработването на крайните изделия. Смята се, че в римската епоха и въобще в античността голяма част от облеклата са оформени още на такачния стан, така че шиенето е сведено до минимум. Разбира се, било е добре познато и в различни краища на империята, особено в зоните с по-суров климат, показва, че шиенето не е изолирано явление. Реконструирани са някои от бодовете, които са били познати. Откриват се и голямо количество костени игли, които се интерпретират като игли за шиене, но някои от тях вероятно се използват и в процеса на тъкането, както и може би в други тъкани от типа на плетенето. Затова смятам, че терминът текстилна игла е по-точен, отколкото игла за шеф. А за по-фината работа без съмнение са били използвани метални игли, каквато е тази находка от Австрия, но те се запазват много по-рядко в археологическия запис. И всъщност шиенето, заедно с някои други операции по изтепване, избелване в някои случаи, надипляне и така нататък, всъщност се извършват от специализирани занаятчии, така наречените фулони, в фулониките, което е всъщност тепавичарницата. Самите текстилни изделия могат да попаднат в много категории други според своята функция. Облекло, което може да се класифицира според това за коя част от тялото и каква функция точно изпълнява, бельо, горна дреха, вратна дреха, официална дреха, погребална дреха, мъжка, женска и така нататък. Домашният текстил, представен от всякакви възглавници, завивки, завеси, тапицерия, матраци и прочие. Погребален текстил под формата на тъкани за покриване или увиване на тялото, или покриване, увиване на гробните дарове. Текстил за съхранение и транспорт, така нареченият технически текстил, корабни платна, тенти и палатки и така нататък. Всъщност виждаме каква роля изпълнява текстила в ежедневието и за съжаление една много малка част достига до нас в археологическия запис. Както казах, по принцип се смята, че тези находки по-рядко оцеляват в археологическия запис, но до момента, само по споменавания в литературата, успях да събера повече от 80 примера, при които е бил забелязан текстил по време на археологически проучвания. Болшинството от тези находки произхождат от гробни
контексти, но има и няколко изключения от последните години. За съжаление, много малка част от тях са подлагани на задълбочено изследване и анализ, а още по-малко са публикувани с качествени изображения. Изключенията в селищен контекст, които споменах, са от Сердика и от Филипопол. Ето тези парченца, всъщност има още две, които открихме на няколко минути от тук на един обект на улица Веслев номер 15. Представляват фрагменти от изделия, което за съжаление не можем да идентифицираме като функция, но то е в така натуралното си състояние, единствено с модифициран цвят, разбира се. До тук изследванията показват, че е изработено от растително влакно, доста така дебела нишка. За сега без индикации за багрене. От Пловдив е открит карбонизиран текстил, вероятно от някакво чувалче, тъй като контекста подсказва за това. Тази част от проучваният обект е пострадала от пожар. Минерализирана тъкан имаме от Караново. Това е един забележителен археологически контекст, в който в един от гробовете има кремация. Много богат гробен интервал. Установено е, че е използвано голямо разнообразие от такачни техники с различна дебелина на нишките, различна плътност на тъканите, изработени от лен, коноп и вълна. Вероятно са били и обагрени. Разпозната е постелка и покритие върху кладата от текстил. Самите предмети са били също увити и имаме този пример на запазен минерализиран текстил. При проучвания в Дупница пък имаме запазени фрагменти от текстил, отново минерализиран върху няколко железни ножа. Представя проста литотехника и всъщност това е една от изключително интересните богати гробове с един гроб от бургаската могила, проучван през 72 година, в който е разкрит саркофаг. Покойникът мъж е положен върху постеля от синя копринена тъкан с ресни. Имало възглавница, напълнена с талаш. Самият покойник е бил облечен в копринена дреха, украсена с кожени топчета. Като е установено, че дрехата е покривала и главата. Тялото е било покрито с копринен саван. Под главата също е била поставена коприна, дори с още по-високо качество от това на савана. Доколкото ми е известно, находката или поне част от нея може да се види в археологическият музей в Бургас. И няколко думи ми се иска да кажа за луксозния текстил от римската епоха. Обикновено под този термин разбираме комбинация от коприна, пурпур и злато, но разбира се има и изключения. От Сердика произхожда немалко количество такъв златотъкан текстил, основно от късната античност. И най-много примери имаме от източният некропол. Още при снижаването на терена при застроежа на сградата на Народното събрание през 1880 година, братя Шкорпил съобщават за останки от кожени обувки, украсени с златен орнамент. И всъщност в фонда на Националния археологически музей бяха открити ето тези фрагменти. Дали става дума за същата находка, спомената от братя Шкорпил, е трудно да се каже, доколкото в инвентарните описи има някои несъответствия, но е възможно да е именно
от там. Върху тъканта ясно личи и някакъв декоративен мотив. Самите златни нишки са много добре запазени и показват, че те са изпредени около органично ядро, което в повечето случаи не е запазено. И сам микрохимичният анализ показва, че нишките най-вероятно са ленени. Тези останки ще бъдат подложени в бъдеще на допълнителни изследвания. При проучването на църквата Света София, още в началото на 20 век са открити следи от текстил в 9 гробници, а в две от тях и златни нишки. За съжаление, към момента те не са достъпни за анализ. А в началото на 20 век в още две гробници са открити такива следи. Запазени са обаче определено количество нишки от една гробница до Народното събрание на улица Шипка и 19 февруари. Те представляват изключително фини нишки с така обща дължина, може би надхвърляща 20 см и повече от 300 златни маниста, които са перфорирани и вероятно са представлявали някакъв допълнителен декоративен детайл към самата дреха. Ето така изглеждат тези нишки. Някои от тях са групирани доста наблизо, което предполага също наличието на някакъв декоративен мотив. И освен самите нишки, се откриват и лентички с така по-голяма ширина, които вероятно участват самостоятелно в тъканта. За съжаление, нямаме никаква индикация как точно тези златни нишки са инкорпорирани в самото изделие. Ето така изглеждат манистата. И подобни на тези са открити и при разкопките под хотел Хаят в 5 гроба и в една гробница. След малко ще се върна на тях. Виждам, че доста така времето напредва. Така и от западният некропол също имаме сведения за златотъкана дреха, в която е бил погребан някой много специален покойник, който е бил на мъж на възраст 40-50 години. Ето тези жълтички зони всъщност са златните нишки и пръста около тях така беше отаграна в един характерен лилав цвят, който подсказва, че е използвано багрило, което за сега обаче не сме установили какво е. А микрохимичният анализ показва наличие на памучна тъкан, но предстоят още много следвания. И всъщност какво могат да ни кажат тези находки за хората, които са ги притежавали? Според едикта на Диоклециан, изпреданото злато има една от най-високите цени изобщо в целият списък. Тоест, очевидно е, че тези изделия са запазени за едни високи слоеве в обществото. Но различни изображения и находки подсказват, че и така наречената средна класа също по един или друг начин е можела да се здобие с такъв текстил. Интересна е групата находки от източният некропол, доколкото златните нишки се откриват единствено в зоната на главата, т.е. вероятно погребаните са носили кърпи, поръбени с тези златни нишки. Всичките са жени, като най-възрастната от тях е на 50-60 годишна възраст и тя именно е погребана в гробницата. И така според мен тази проста декорация показва някаква униформеност, едновременно проста, но в същото време изтънчена и демонстрираща някакъв обществен престиж. И заради това допускам възможността в този сектор на източният некропол на Сердика да са погребани представителки на някаква монашеска общност.
И всъщност как изглеждало облеклото в късната античност ни показва по великолепен начин силистранската гробница, в която очевидно е погребана знатна двойка. И виждаме техните прислужници, които носят дрехи с съответно накити, които подсказват ранга на погребаните. Смятам, че мъжът е бил с вече градски магистрат, но с предишна успешна военна кариера, както подсказва на металото с характерната за военните фибула и колана, който носи този прислужник. Много са интересни панталоните, които в този период стават модерни, доколкото през дългата история на Римската империя панталоните винаги са се смятали за варварско облекло и дори е имало закони, които са забранявали влизането в Рим с панталон. Но в късната античност нещата се променят и действително в Германия е открит такъв вълнен панталон със същата тези кройка, но така или иначе тези изображения ни показват едно заможно семейство, в което и така домашната прислуга е добре облечена и с накити, подобни на тези на господарите, т.е. това е един така безспорен престиж. Ето тези панталони, за които споменах. Характерните за римските войници панталони са до коленете, докато тук вече виждаме нещо по-различно. Но при траки, гали в източните провинции, особено тези, които са свързани така и с езда, панталоните са били обичайни. По-малко информация имаме за облеклото на обикновените хора. Можем да потърсим в някои надгробни паметници. Една група паметници от района на Струма ни показват някои по-особени женски облекла, много надиплени дрехи, едно по-особено забраждане и особено ето този елемент. Той не ми е известно да се среща някъде другаде. И отказаното до тук следват няколко заключения, едното от които е, че текстилът се запазва в археологическият запис дори в умерената климатична зона. И разпознаването на потенциалните контексти, които биха могли да съдържат такива находки, развитието на археологическата методика, интердисциплинарният подход без съмнение ще разширят познанията ни както за текстилните занаяти и продукти като цяло, така и за различни аспекти от античното общество. И благодаря ви за вниманието.